Спасибо. Но мне густые скамейки с алтугами. Что ж? Надо взимать ей варю вызвать. Какой ты околи? Бомбички ли? Яйца. Бомбички, брат. Я даю. Сколько все? 13. Ледена бомба. Ела машина? Жене? Ледена бомба с камерой. И китайское лечение тут, как говорили. Эклер и шоколад. Тяжко. Просто 10 минут устал. Тука се дигни челото. Не се вишкуваш. Не еш колко ми достава. Жене, лати тука. Жене! Как ты слетел и не видел назад на пробу за себя тихо. Съотечествено. Началото на българската история започва с една красива легенда за един хан и за снопа с пръчките, които поставя пред своите синове. Мъдрият баща е искал да им покаже, че ако са единни, ако се държат един за друг, държавата, която им оставя в наследство, ще бъде силна и непобедима. Дълга и сложна е нашата национална история, но винаги, когато управляващите са забравили полуката от тази легенда, нашата държава е изпадала в беди. Често и лесно е ставала плячка на чужди завоеватели, а българският народ е попадал в робство продължение на врагове. Не сме отражени от врагове. Не ми заплашва съседи ми приятели. Слава Богу, други са времената. Но вътрешните трудности, огромните трудности на прехода, които страната преживява, бяха направени както трябва. А междувременно бяха постигнати други, много важни неща, които осигуряват чудесен старт за следващата година. Имам предвид широко откритите възможности за най-благоприятно уреждане на нашия външен дълг, за бързо сключване на споразумения с международни структури, за отпушване на чуждестранните инвестиции към България, за компенсациите от югоембаргото и на тази основа окончателното връщане на земята и масират от нашите политици, от тяхната воля и енергия, от тяхната способност да поставят националните интереси над тясно партийните амбиции и боричкания за власт, за да приемат бързо онези закони и решения. Министър Виктор Михайлов депозира оставката си